този клип ще ви покажа как се лекувам от вируси. Сега е перфектният момент, защото ме е лепнал някакъв вирус от Холандия. Както знаете, аз ходя се къпя в студеното, никога не настивам, но все още такива вирусчета ме лепват и имам много добър метод как да се лекувам. Преди въобще да започна клипа, искам да кажа, че не съветвам никой да следва моите методи. Ако сте болни, най-добре отидете на доктор. Просто искам да ви покажа аз какво правя. 6 часа е и не ми се спи, което е интересно. Ако се питате какво е това, защото това цялото е мокро, сега ще ви разкажа. Първото нещо, което ще направя, като съм се събудил вече, е да изпия около 1 литър вода. Не студена, не гореща, стайна температура. Така да е, тя тук стайната температура на момчиловци е много по-студена от по принцип. Ама разбирате какво искам да кажа. Изпих около 700-800 мл. Мисля, че е достатъчно, защото сега трябва да пия още други неща. Да не ми се надува корема чак толкова много. Макар, че много ми се надува корема, днеска не знам защо. Много важно е, една от най-главните точки е, че поне 24 часа нищо не трябва да ям. Ще после 24 часа нищо освен вода. Те всичките методи, които днес ще ви ги покажа в този клип, всичките са вземани било то от книги, от хора, животни. Сега ще разберете какво имам преди с животни. Нали знаете, когато някое животно се разболее, какво прави? Спира да яде. Защо спира да яде? Защото се включват механизми на тялото, които помагат болестта да изчезне. Плюс това тя няма да има с какво да се храни и ще трябва да се махне. Просто няма как да стане. Найто, какво правиш, моето момче? На спинка ли са? Ще ходим ли на разходка? На разходка? Още един път искам да кажа, че не съм специалист по никакъв начин и не е добре, ако вие не се чувствате добре, чувствате се болни, да отидете на доктор, да отидете при специалистите. Така е най-добре и ще сте най-сигурни. Макар, че има някои доктори... нищо няма казвам. Отвара номер 3. Следващата отвара. Топлям сега мляко една чаша. Много важно е да не го правите много горещо, просто трябва да го затоплите. Ще ми трябва един жълтък и мед. Тая отвара я знам от баба ми и винаги помага, когато те болят гърдите, гърлото, когато кашляш и сено някой те реже с нож, а пък и просто да си кашляш, това е перфектна отвара. Почти е готово млякото. Така, сложихме жълтъка. Да разбъркваме. Тук ще осъзнах, че съм глупак и трябваше да го направя в малко по-голяма чаша, защото не ми е удобно. Добавихме и половина лъжица мед. Сега сме готови вече да изпием отварата. Между другото не е толкова лошо, колкото изглежда. Дори е сладко. Така, с първата част съм готов. Много интересно как след, да кажем, 12 часа глад, усещаш как тялото ти почва да се бори. Това е много интересно. Господине, на разходка ли искаш? 8 часа алармата бие и ти веднага скачаш, а? Пусни си нещо на Орхан Мурат. Хиляди слънца. Това е един от другите начини да се излекувате, трябва да слушате Орхан. Хайде, моето момче. Ще ходим ли? Летюх. Липсваше ми тая гледка. И днеска не е толкова студено. Минус 1 градус е. Малко сам съм си виновен, че ме лепна този вирус. По принцип организъм ми беше много силен, но правих някои глупости, които така го направиха по-мек. Не искам сега да ви казвам какви глупости. Спокойно, не са наркотици. След време ще ви кажа, защото както казах, не е добър пример да казваш нещо, което е вредно, че го правиш в клипове. Случва се да го правя, да казвам някакви неща. Днеска сутринта, като станахме, видяхте с една тениска един шал. Какво правя, понеже много ме заболяха гърдите и сега в момента много ме болят, много се задъхвам и едно парене имам тук, сега имам пневмония, което е всъщност напълно възможно. Вечер преди си легна, малко се размазвам с ракия по гърдите, естествено не по сърцето, по гърдите навсякъде, по гърба, после се маже с мед, слагам една хартия, най-добре е с памук, ако може да сложиш. Слагам една хартия, след това една найлонка отгоре и това го правя също и имам мед тук по гърлото. И това страшно много помага. Това нещо го направих, когато бях болен от COVID, буквално 2 пъти го направих и COVID-а отшумя. Едно от бонус нещата, които имам. Това кученце откъде дойде? Найто,
принцип не трябва да пускам Найто да играе с него, защото на Найто му излезе една екзема тук на устата и трябваше да му бием инжекции 2 седмици подред. И докато бях в Холандия и в София, жената ходи на ветеринар. Ама ще го оставя. Какво да ги правя? Найто! Преспивам цял нощ с този памук. Много мразя, защото абсолютно всичко завивки, всичко става в мед. Обаче толкова много помага. Сутринта хвърля завивките в пералнята, къпеш се и си нов човек. Сега казвам, другия бонус е, че в момента имам Борова гора и като цяло съм в планината. И това е супер яко. Може да дишаш на воля, да изкарваш мръсотията, да изкарваш вируса от себе си, да вкарваш хубава енергия, хубав чист въздух. Това страшно много помага. В Елена, например, имаме климатично училище и хората там едно време са ходили, когато се разболеят от нормалното училище, отиват в климатичното училище, което е много нагоре в гората. Едно време хората не са били глупави. Всъщност и това вървене в момента много ми помогна, защото сутринта, като станах, никъде не ми се ходеше, беше много студено, цялото тяло ме болеше. Обаче така или иначе трябва да излеза с Найто и нямах избор. И в началото много кофта ми беше, обаче като се пораздвижих малко, много ми е приятно в момента. Хайде, моето момче! Хайде, виж, хайде! Хайде! Так му измих кучето, обаче ще си полегна малко. Поправил съм се дивана. Полегна, защото много ми е изморено на тялото. Не само заради болестта, а пък и заради хукт. Много ме боли тялото. Малко почивка преди работа. Найто, ще да си почиваш и ти. Искаш ли, моето момче? 10:30 е, много по-добре се чувствам. Започнах страшно много да огладнявам, много ме заболя корема, но няма да ям. Усещам, че колкото по-гладен ставам, толкова по-енергичен ставам, което значи, че се излекувам малко по малко. Запалих току-що и печката, да може на жената да й е топло. Мене, яде съм мечки мене. Кажи, моето момче. Кажи. Какво има? Ева, ще излезнеш ли? Здравей. 14 или 15 час вече без ядене. Дойдох само да си направя едно мляко. Или тая отвара, където я видяхте сутринта. Мляко, жълтък и мед. Много по-добре съм, почти не кашлям. И това всичкото стана за половин ден. Няма да ви лъжа, че съм много гладен вече. Дори трябва едно месо да го направя. Трябва да се измъча, да го гледам как се пече на скарата. Защото вече втори ден седи в хладилника и да не се развали. Топля млякото в момента. Малко съм като марда днеска, ама ще се оправя. Нали, Найто? Къде си? Къде си, моето момче? Здравей. Здравей. Този път много хубава извара се получи. И сега, чекай. Сега ще ви покажа още един метод, в който завърташ цялата енергия в тялото си. Това със сигурност не съм го измислил аз. Това е Wim Hof метод дишане, който е чел за Wim Hof метода да знае. Много често, когато ми е лошо, дори когато пътувам, ако ми стане лошо в колата, също го правя това дишане. И сега, например, като усещам, че ме боли леко гърлото, че не ми е добре, че съм отпаднал, правя го това нещо. Също с медитация можеш да развъртиш застоялата енергия в тялото си, само че още не съм толкова добър и не успявам да го направя. Затова използвам дишането на Wim Hof. Прави се 30-40 пъти. Дишаш 30-40 пъти, след това издишваш и се задържаш въздуха. Значи не вдишваш и се задържаш, издишваш и се задържаш въздуха. И се чувстваш страхотно. Чувствам се перфектно. Буквално се надруса с кислород. Вчера си купих вафлички Ная, морени, Троя. Исках да си хапна днеска, да се възнаградя, ама друг път. 22 часа без храна. Вече дори не съм толкова гладен. Мисля поне утре до сутринта да не ям нищо, защото усещам, че все още не успя да се излекувам за един ден. Много по-малко кашлям и се замислих, че по принцип не бих си признал, че съм болен. Не знам дали някой от вас го има това нещо, обаче когато се разболея аз, винаги увъртам. Например, кашлям и жената вика: ти пак се разболя. И аз съм: не, аз защото вчера много виках в играта и заради това много ме е срам от мене си, като съм болен. Все едно съм се провалил. Не знам, така го усещам всеки път. Напишете ми долу в коментарите дали и вие някога се чувствате така. Днеска успях по светло да изведа Найто. Каква тишина. Само чуйте тишината. Уникално. Това куче я развали малко, ама
Той вирус се оказа по-голяма напаст, отколкото очаквах и сега жената си дойде от работа. Купила ми е лимони и ще пия вода с лимон и чайче. Не е вероятно, че джасна един аспирин, да може да ми мине. По принцип, само да гладувам, без всички други неща, които ви показах да правя, успя да ми мине. Този път голяма напаст. Гледам The Last Kingdom на сезон 4, епизод 3 съм. Абе, добър е. На места е малко странен, ама добър е. Малко бурчи. Жената сега ми направи едно мляко с жълтък и мед и пчелен прашец дори ми е сложила. Обаче, освен това, ми е сложила малко протеин. Хубаво е така с протеинче. 28 часа без храна. Много бях гладен тая вечер, особено жената като каза, искаше една препечена филийка с сирене. Мале колко ми се дояде. Обаче не съм ял. Утре сутринта ще ям. Утре сутринта вече трябва да съм добре. Днеска последно мажа гърдите. И реално, ако всичко е наред, утре ще съм напълно здрав. И в този клип ви показвам как се излекувам за един ден. Ама този вирус в момента, дето ме е лепнала, е голяма напаст, не иска да се махне. Това е много странно. Ето, моята асистентка, жена ми, сега ще ми помогне. Може ли да ме асистирате с маженето на бедрата? А няма да го ядеш. Много обичам вафлички. Но не мога да ям. Вафли Троя или Морени. Кога ще ме спонсорирате? Спонсорирайте ме докато още ям сладко, защото пак ще ме хванат лудите и пак ще го спра. Ще мязам на някой французин от някоя модно ви ревю. Или си безехтина на килим. Мажат ме с ракия, защото съм дърт алкохолик и трябва порите ми да поемат алкохол. Ма кажи какво е много важно тук по тази процедура. Да не се маже сърцето. И трябва да изпиете поне половин литър ракия 60 градусова като на дяда. Вярно. Много ма изкефите, ама века не съм мажи сърцето и хубаво го маза. Виж отдолу, маже отстрани. Сърцето ми е тука, що го ума? Няма е такова. Не е такова. Не ме прави на будала пред хората. Ето една родовска дума будала. Не е родовска. Ама каква е? Айде, може ма сме да лягам. Какви само жаби. Стига да е, мажат ма с ракия. Вместо да я изпием, ние и гмисваме. Почваме сме да. Утре трябва да падна на килима. Лъжиш. Не лъжа. Лъжиш. Не лъжа. Ти не видя ли? Не, лъжиш ме. Не те лъжа, наистина падна. Лъжиш. Как ще падне? Не е падна. Хайде, дигай така. Падна, внимавай, тук не дей да стъпваш. Аз ме изтъпих. Оф, глупости. Абе, казвам ти, че падна на килима. Добре, не викай, успокой се. Сериозно ти приказвам. Добре, може да не крещиш. Ами ще капна на земята, ама не знам къде капна. Защо по мишницата ми отдолу ма мажеш? Ма долу тук на гърдите. Абе, моя бял дроб е много малък. Да, бе, на спортист бял дроб. Да, много е малък. Като на дърт пушаче. Не мога. Не му изкушавай. Един път вече ме изкуши с препечена филийка и сиренце. Сутринта котели. Ръката си слага, като си кажа. Венчи път фърли тук бацилите и аз да го лекна. Ако ме излага сега пред хората. Се е нова хартия. Въобще не съм подготвена. То нямаме хартия. Чудно. Нищо, с тези салфетки ще бъде. Ми сега ще ме изкефи да свършат. Като свършат. С туалетна хартия. И не сме пазарували какво Нали кажа, че пазаруваш от Лидъл? Не, те ще заминаваме, няма да пазаруваме. Аз цяла седмица да ям Ми ядеш? въшки. Да, въшки. Имаш месо. Аз имам въшки. Ще направя почти 40 часа без храна. То имам. Така. Имам запас. Какво правихме? Мелончето, нали? Хайде бе. Или шалчето. Айде бе, ми ще молица. Аз съм един педал, идам от модното ревю във Франция. Ама, добре, обясни на хората как действа меда. В принцип, меда действа револзивно. Чакай. Не ги занимай хората с глупости, мажеш се с мед и той. То защото меда Не стига обясняване. загрява кожата, по принцип. Така. Е алергия. Да, и те си так виждат хората и те чуват със сигурно. Силно загрява кожата, насочва притока на кръв към тази област, повече кръв, повече кислород, което значи, че се изравняват. Имаме ли грена ракия? Не мога да ти сгрея. Направи ми 2 литра. 2 литра не мога да. Ако изпия 2 литра грена ракия, ще се натроя, не? Не знам. Виж къде падна. Който пие бира не умира. Ми се е подул корема, от се е подул като не съм ял. Да. Да. Слагаме на него, малко кафичко, вечава. Не, виж сега като яхичко.
Не като онзи големия шаут вчера. Аз ви казвам, че идвам от Франция. Аз идвам от Дагата. Аз съм крал Мартин, крал на Уесекс. Прекалено много да лескингам гледам май. И това е така. Тук що се събудих 6 часа сутринта. Официално съм седял гладен 36 часа. Това ми е рекорд. В принцип 28-30 часа съм седял максимум. Все още не изпитвам чак такъв глад, но ще хапна нещо малко. Както виждате, много и по-добре се чувствам. Гласа ми също почна да се променя, да се връща към нормалното. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук. Чао!